Хо-хо-хо! Здравей, прекрасно дете! Аз съм дядо Коледа и точно днес се спрях, за да ти кажа нещо много специално. Знаеш ли, че имам списък с най-добрите деца на света? Ами там, точно най-отгоре, стои твоето име. Да, Тео, ти беше невероятен тази година. Беше добър, усърден и дори когато беше трудно, не се отказа. Искам да ти благодаря за твоето голямо сърце и усмивки, които озаряват всички около теб. Ти си истинска магия. Сега слушай внимателно. Елфите ми шепнат, че има специален подарък, който ще те зарадва много. Но това е изненада, която ще намериш по телхата. Желая ти най-вълшебната Коледа с много радост, смях и обич. Не забравяй, че винаги трябва да вярваш в чудесата, защото те се случват на най-прекрасните деца, като теб. Хо-хо-хо-хо-хо! Весела Коледа, Тео! До нови срещи!